Здравейте с новините по света и у нас. 675 са новите случаи на заразени с коронавирус. Остава висок процентът на заразени. Над 31 на 100 са положителните от направените само 2151 PCR теста. Увеличава се броят на хоспитализираните – 3822. Оздравелите за денонощието са 603, а още 33 души са починали за последните 24 часа. Учениците от 5 до 7 клас в две училища в Пловдив преминават на дистанционно обучение. Основно училище Княз Александър I и средно училище Христо Геданов са първите в областта, които за седмица ще преподават изцяло в електронна среда. Мярката е превантивна, тъй като има много заразени преподаватели и деца под карантина. За да не изпуска децата учебния материал, са им преподавали стажанти. Въпреки това, ръководствата са преценили, че е по-добре поне за седмица да минат на онлайн режим и са направили необходимите консултации за това. От началото на годината в цялата област има и 200 деца, които вече учат вкъщи по желание на родителите им. Португалия е поредната европейска държава, която въвежда вечерен час, за да ограничи разпространението на COVID-19. Мярката влиза в сила днес и засяга над 70% от населението на страната. До затягането на режима се стигна след като през почивните дни броят на заразените в Португалия за денонощие достигна 6000 души. В различни страни продължава демонстрациите срещу мерките. Бившият американски президент, републиканецът Джордж Буш, поздрави Джо Байден с победата. В изявлението си Буш нарече Байден достоен човек, спечелил възможността да обедини нацията. Според него изборите са били справедливи, но подчерта, че Тръмп има пълното право да оспори резултата. В игра на голф премина неделния ден за Доналд Тръмп. На голф игрището той разбра и резултатите от вота предишния ден. Масови протести в Грузия срещу изборните резултати. В Тбилиси десетки хиляди демонстранти се опитаха да блокират сградата на Централната избирателна комисия. За да ги разпръсне, полицията използва водни оръдия и сълзотворен газ. Демонстрантите настояват за анулиране на парламентарните избори от 31 октомври. Според тях, вотът е бил фалшифициран. Според официалните данни, партията Грузинска мечта печели вота с 48% срещу 46% за опозиционната коалиция, която в знак на протест отказа да влезе в новия парламент. С това се разделяме. Още проверена информация ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. Мъглите са акцент в времето днес, но повече сега от Влади Ковачев. Добро утро. Добро утро. Действително мъгливо ще бъде в близките часове, не само днес, а и в близките дни. След обед в отделни райони ще се разкъсва облачността до предимно слънчево време, но в по-голямата част от страната ще остане предимно облачно. Да чуем подробностите. Добро утро! За поредна сутрин на много места в равнинните части от страната видимостта е намалена от мъгли или ниска облачност. Минималните температури в повечето райони ще са между 27 градуса, в София около 3, на морския бряг от 7 до 12 градуса. Максималните в широки граници от 9-10 в северните райони, където ще има и по-трайни мъгли, до 17-18 градуса в югозападните. След обяд видимостта ще се подобрява, но облачността в по-голямата част от страната ще остане значителна. Предимно слънчево ще е в планинските райони и в югозападна България. Ще продължи да духа слаб североизточен вятър. А пък слънчеви по-топ от обичайното, за ноември ще се задържи времето в планините. Максималните температури по високите върхове ще са около 5-6 градуса. В курортите от 8 градуса на Алеко, около 14 в Боровец и Пампорово, до 17 градуса в Банско и Добринище ще духа слаб вятър от изток и юго-изток. Слънчево време ще преобладава утре в по-голямата част от Балканите. На много места в низините, котловините и околоводните басейни обаче ще има мъгла или ниска облачност.
Валежи от дъжд се очакват на Пиренейския полуостров, на Британските острови, както и в Западна Франция. Сняг ще вали в северната половина на Европейска Русия и в Северна Норвегия. В останалата част от континента ще е предимно слънчево, но в часовете преди обяд на много места ще има ниска облачност или мъгла. В близките 3 дни времето у нас ще остане почти без промяна. Ще има райони с слънчево време на повече места в следобедните часове, но и много райони с все по-гъсти и трайни мъгли, от които дори ще прирамява. Повече слънчеви часове ще има във вторник и сряда в планинските райони, но в четвъртък и там облачността ще се увеличи. В петък в Североизточна България ще остане облачно, в останалата част от страната обаче облачността ще намалее до предимно слънчево време. Това е прогнозата за времето. Останете с предаването.